пърженето здравословно ли е или не е здравословно? И има ли изобщо някакво значение какво пържим и с какво го пържим? И знам, че въпреки че в последните месеци е много популярно да си говорим за пържене с въздух, не, тук няма да си говорим за пържене с въздух, а ще си говорим за истинското класическо пържене с мазнина. Така както са го правили хиляди години преди нас. И така, убедена съм, че си чувала мантрата. Аз особено я чувам всеки път, особено когато гледам някое кулинарно предаване, където се показва някаква рецепта, която изисква някакво запържване и след това веднага казват: ако искате това ястие да бъде по-здравословно, запечете го на фурна вместо да го пържите. Така. Има ли някаква истина в тезата и наистина ли не трябва да пържим, за да е здравословно, или има малки тайни пътеки, по които можем да минем? На първо място, въпреки че това няма да е темата на днешното видео, но държа да го кажа, защото е важно. На първо място, има огромно значение с каква мазнина пържиш. Това е супер важно. Нека съседим какво са правили нашите предци. Дали са използвали рафинирано слънчогледово олио? Нашите предци са готвили с животинска мазнина. И това е първото нещо, което трябва да се научиш да правиш. Когато искаш да готвиш нещо на много високи градуси, каквото е едно пържене, използвай животински мазнини. В категорията на животинските мазнини влизат на практика масло, ги, дори и една свинска маса. Тоест, използвай животински мазнини, когато искаш да печеш нещо или да пържиш нещо на много високи градуси. А растителните мазнини използвай в студено пресован вариант, в суров вариант или с нагряване до по-ниски градуси. При растителните мазнини има някои, които издържат на термична обработка, като например единица хитин, едно кокосово масло, масло от гроздови семки, но те имат определена горна точка на нагряване. За зехтина има изключително много противоречива информация. Аз за себе си съм взела горна граница от 180 градуса и когато искам да готвя с зехтин, го използвам само на фурна, където ми е гарантирано, че тези градуси няма да се надвишават. Когато обаче пържим на котлона, градусите могат да скочат много над това, така че там обикновено се използва животинска мазнина. Така, второ интро, приключваме и с него. А сега нека видим, наистина здравословно ли е пърженето или не е здравословно пърженето, ако използваме правилната мазнина за него. И тук има нещо супер важно, което отново искам да научиш. Има огромно значение какво искаш да пържиш. Защото за зеленчуци, месо, за зърнени и за картофи имаме абсолютно различни правила и нещата не са унифицирани. И започвам с любимата ми категория, разбира се, зеленчуците. И сега ще те изненадам жестоко, но ще ти кажа, че пърженето на зеленчуците не е вредно. Всъщност пърженето на зеленчуците си е просто приготвяне на зеленчуците термически, което означава, че пържени тиквички за лятото може да се окаже и сравнително добра новина. Добре, че ти го казах в началото на лятото, нали? Не изчаках да дойде края му. Така, наистина ще приложа под видеото едно доста интересно медицинско проучване, което всъщност доказва, че пърженето на зеленчуци не е вредно за тях, не ги променя по някакъв кой знае колко фрапантен начин и не ги превръща в канцерогенни, вредни или изобщо Франкенщайн зеленчуци, за каквито ги смятахме през последните години. Така че имаш зелена светлина да пържиш тиквички цяло лято. Извън това, единственото, което се губи на практика е витамин С, но той се губи от всичко. Той се губи и от печене на фурна, от прекалено дълго съхраняване, от миене с твърде хлорирана вода. Изобщо витамин С е нещо, което можеш да загубиш така или иначе. И дали ще си изпечеш тиквичката на фурна или ще я изпържиш от здравословна гледна точка, това няма да й се отрази кой знае колко много. Така, зеленчуците могат да се пържат. Хубава новина, нали? Продължавам с следващата категория и това е месото. Сега, месото е една малко по-сложна тема, защото се оказва, че от чисто генетическа гледна точка някои хора не се справят много добре с определени химически елементи, които се отделят от месото при нагряване на високи градуси и това месо вече може да им навреди, ако те имат
тази генетическа обусловеност. За ДНК и всичките тези неща ще си говорим малко по-нататък през годината. Там съм подготвила невероятни неща в комбинация с други хора. За това по-късно. Сега се връщаме на месото. Всъщност, има обаче вариант да се избяга от освобождаването на въпросните вредни химикали при нагряване на месото. Вариант номер 1 е приготвяне на месото на по-ниски градуси, като тук горната точка е 160 градуса. Когато говорим за горна точка, обаче не говорим 160 градуса температура на фурната, а 160 градуса температура на самото месо. Тоест, ако случайно имаш тези термометърчета, които се пъхат в нещото, което готвиш, можеш да проверяваш каква е температурата на месото, което приготвиш. Това е изход номер 1. Готвиш месото да не бива да се нагрява над 160 градуса. Вариант номер 2 са най-различни изходи от ситуацията, които съм описала в книгата ми "Шегата на страна". Току-що преродих цялата къща да си намеря книгата и намерих няколко бройки в гаража. Резилът е голям, да нямаш собствената си книга вкъщи. Така, във въпросната книга отваряте на страница 83, където има най-добри начини за консумация на месо, където са описани тези канцерогенни съединения и е описано какво точно да се направи по въпроса, за да се излезе от ситуацията. Първият вариант, който е най-добър, е използването на марината. Това е един много хубав, много лесен, много приятен вариант. Използваш марината и това намалява с 90% освобождаването на въпросните канцерогени. Съответно имаме време за мариноване на различните видове месо, като започнем с агнешко 4 до 12 часа, риба 15 до 30 минути, рибата е месо, пилешко 30 минути до 6 часа, свинско 4 до 12 часа и телешко 4 до 12 часа. Другият трик, който можеш да използваш, е да добавиш някаква киселина от типа на лимон или малко качествен оцет в маринатата. Можеш да добавиш алкохол. Това е супер интересно, ще си го прочетеш в книгата. Съответно за градусите казах. И също така много хубав и приятен допълнителен трик е, ако искаш да си пържиш месото, т.е. ако искаш да има много хубава коричка, хрупкава, можеш предварително леко да го свариш, като по този начин отново намаляваш с около 90% освобождаването на въпросните неприятни неща. И така, това са вариантите за месото, т.е. месото също може да бъде пържено и също може да бъде нагрявано на по-високи градуси, но е добре да има към нещо някакви антиоксиданти, някаква марината, някакви киселини, билки, подправки, нещо, което да неутрализира негативния ефект на нагряването му. И последната категория са зърнените и картофите. Да, знам, всички обичаме пържени картофки, но тук всъщност е най-неприятната новина. Оказва се, че зърнените и картофите пък освобождават едно съединение, което се нарича акриламид. Акриламид е в момента официално обявен като канцероген, мисля, че от група 2А, което означава, че е така потенциално силен канцероген, т.е. може да предизвика ракови заболявания. И от тази гледна точка, горната точка на нагряване на всички зърнени, повтарям, всички зърнени и картофи е 120 градуса. Това вече са едни доста ниски градуси. Аз за момента не знам за изход от ситуацията, както при месото. Ако ти си срещала нещо, разбира се, сподели го с нас. Иначе за момента най-чистият вариант, ако много ти се ядат картофки, е да си ги приготвиш в уред за бавно готвене, който поддържа 100 градуса по Целзий, да си правиш някакви картофени яхни, картофени крем-супи, т.е. нещо, което не изисква пържене и нагряване на високи градуси на самите картофи. Или втория вариант, ако много ти се доядат пържени картофи, просто да го правиш по-рядко. Т.е. никакъв случай не те ядеш тази храна всеки ден. Същото е валидно и за зърнените. Знам, че това може би беше една от най-неприятните новини за деня, но това е ситуацията. И така, да обобщим темата за пърженето. Здравословно ли е да пържим или не е здравословно да пържим? Май се оказа, че е здравословно. Важно е единствено каква мазнина използваш за пържене, като съветът ми е да се придържаш към
животинските мазнини и доста по-рядко някои от растителните. Зеленчуците можеш да ги бързиш на воля. Месото също, но трябва да използваш някакви маринади предварително, за да неутрализираш лошия ефект от него. И зърнените и картофите, колкото се може по-рядко. Това беше от мен за днес. Надявам се да съм ти била полезна с това видео и ще съм изключително благодарна, ако го споделиш с приятели, за да работим всички заедно за едно по-здраво и смислено бъдеще за всички ни. Разкошен ден!